Здравейте, хора! Първо искам да благодаря на всички, които харесват видеотата, споделят ги във Facebook и ги коментират. Това ми помага да развия канала и ме мотивира да продължавам да ви помагам. Днес ще ви покажа как да изпълнявате правилно средна лежанка с дъмбели за средната част на гърдите. Как се изпълнява правилно? Не лягайте на лежанката, просто е така, се едно вас лягате на дивана. Не е правилно. Забележете стойката. Раменете нагоре, издавате ги назад, гърдите изпъчени. Така лягате на лежанката. Пак повтарям, не лягайте така, все едно лягате у вас да гледате телевизия. Вземате дъмбелите, рамената назад, гърдите изпъчени. Лягате. Грешката, която повечето правят, пускат дъмбелите срещу рамената. Ето какво правите. Ръцете са ви на 90 градуса. Така има много напрежение в рамото и може да си контузите рамото. Правилният начин какъв е? Ръцете се прибират навътре на около 45 градуса. Ето го и правилният начин. Показвам ви го. Контролирайте тежестта. Не хвърляйте просто някакви килограми нагоре, така да падат. Нищо не правите. Контролирайте негативните. Дигате, контролирате и... Общо взето така се изпълнява упражнението. Показах ви основна грешка. Не дръжте ръцете така на 90 градуса. Има много напрежение в рамото. Прибирате ги малко. И стойката е много важна. Стойката. Изпъчени гърди. Така лягате. И така се прави средна лежанка с дъмбели. Надявам се да съм ви помогнал. Ако е така, харесайте клипа. Споделете го във Facebook с приятел да ми помогнете да развия канала. И ще се видим в следващия.